Владолюб Канев стоеше пред панорамния прозорец на своя кабинет на последния етаж, който прорязваше облаците над града. Гледката беше имперска, огледало на собствената му позиция в света, недосегаема, властна, издигната над дребните грижи на простосмъртните долу. Махагоновото бюро зад него, голямо колкото спалня в обикновен апартамент, беше празно, с изключение на една единствена снимка в сребърна рамка, неговият син, Александър. Единственият му наследник. Единственото му уязвимо място. Владолюб презираше слабостта във всичките й форми. Смяташе я за болест, която трябва да се изкорени, както в бизнеса, така и в хората. Служителите му се страхуваха от него и той харесваше това. Страхът беше ефективен инструмент за управление. Уважението беше за слабите. В неговия свят, свят на милиарди и безмилостни сделки, състраданието беше лукс, който той не можеше да си позволи. Той се обърна, когато вратата тихо се отвори. Беше личният му асистент, млад мъж с вечно притеснен поглед. Господин Канев, лекарите пристигнаха. Всичките петима. Чакат в конферентната зала. Владолюб кимна рязко, лицето му непроницаема маска от гранит. Нека влязат. И кажи на Елица да доведе Александър. Той седна зад бюрото си, сключвайки пръсти. Чувстваше се като император, който се готви да приеме трибут. Тези лекари бяха най-добрите в страната, светила в своите области, привлечени от силата на парите му. Всеки от тях струваше състояние, но за сина му нямаше цена, която той не би платил. Вратата се отвори отново, за да пропусне петима мъже в безупречни костюми, носещи аура на авторитет и знание. Те влязоха с почтително наведени глави. След тях, почти незабележима като сянка, влезе Елица, прислужницата. Тя водеше за ръка Александър, бледо, крехко момче на 10 години, чието очи бяха твърде големи за слабото му лице. Елица беше жена на средна възраст, с тихи движения и поглед, който винаги беше сведен надолу. Тя работеше в къщата на Канев от години, движеше се безшумно през пишните стаи, чистеше, подреждаше, готвеше невидима, незначителна част от интериора. Единственият човек, който сякаш я забелязваше, беше Александър. Тя беше тази, която му четеше приказки, когато треската го изгаряше, и която държеше ръката му по време на безкрайните нощи на болка. За Владолюб тя беше просто прислуга. Седнете, заповяда Владолюб, без да поглежда към Елица. Тя отведе момчето до един от плюшените столове и застана зад него, готова да се оттегли при първия знак. Водещият лекар, професорът Анасов, сив, достолепен мъж с очила с дебели рамки, се изкашля. Господин Канев, направихме всички възможни изследвания. Консултирахме се с колеги от чужбина. Картината е безпощадно ясна. Владолюб усети как леден пръст докосва сърцето му, но лицето му остана безизразно. Говорете. Професорът пое дълбоко дъх. Синът ви страда от изключително рядко дегенеративно заболяване на нервната система. Няма известно лечение. Няма терапия, която да забави процеса. Съжалявам, но прогнозата е, той замълча, търсейки думи. Колко време, гласът на Владолюб беше остър като счупено стъкло. Лекарите се спогледаха. Накрая един по-млад, невролог, проговори с треперещ глас, не повече от 2 месеца. Думите увиснаха в тишината на огромния кабинет. 2 месеца. 148 часа. Абсурдно, невъзможно кратък срок. Светът на Владолюб, построен върху сигурността на парите и властта, се пропука. За първи път в живота си той се сблъска с проблем, който не можеше да купи, да заплаши или да унищожи. Той погледна към сина си, който го гледаше с объркани, оплашени очи, без да разбира тежестта на току-що произнесената присъда. Тогава, в опустошителната тишина, се чу един глас. Тих, но ясен. Те грешат. Всички глави се обърнаха. Думите бяха дошли от сянката зад стола на Александър. От Елица. Прислужницата. Владолюб я изгледа, сякаш я виждаше за първи път. Първоначалното му изумление бързо се превърна в леден гняв. Как смееше тя? Една чистачка да оспорва мнението на 5 от най-големите медицински умове в страната. Какво каза, изръмжа той, всяка сричка пропита с презрение.
Елица вдигна поглед за първи път. В очите й нямаше страх, а странна, непоколебима увереност. Казах, че грешат. Не е това. Симптомите не съвпадат напълно. Професорът Анасов се изсмя снисходително. Госпожо, с цялото ми уважение, вие сте прислужница, довърши Владолюб вместо него. Една прислужница, която си въобразява, че знае повече от вас, той се изправи, извисявайки се над тях като хищна птица. Унижението от ситуацията, неговата безпомощност, съчетана с наглостта на тази жена, го доведе до ръба на яростта. Ти, извика той, сочейки Елица. Ти какво знаеш за медицината? Чистила си подове и си бърсала прах. Как смееш да говориш? Аз съм с него всеки ден, отвърна Елица спокойно, гласът и не трепваше. Виждам неща, които вие не виждате по време на вашите 15-минутни прегледи. Виждам кога болката се усилва и кога отслабва. Виждам какво я провокира. Виждам малките неща. Треперенето на лявата му ръка е по-силно сутрин, особено след като е ял млечни продукти. Обривите по гърба му се появяват само във вторник и петък дните, в които плува в закрития басейн. Лекарите никога не са питали за това. Лекарите се намръщиха, видимо раздразнени. Това са несвързани наблюдения, каза неврологът. Нямат клинично значение. Напротив, каза Елица. Те са всичко. Гневът на Владолюб кипеше. Той искаше да я смаже, да я унижи, да я накара да съжали за дързостта си. И тогава му хрумна една жестока, садистична идея. Иронията беше толкова съвършена. Добре тогава, каза той с хищническа усмивка. Щом си толкова умна. Щом тези светила тук не знаят нищо, а ти, чистачката, знаеш всичко, докажи го. Той направи пауза, наслаждавайки се на объркването по лицата им. Предизвиквам те, Елице. Ти каза, че грешат. Ти каза, че знаеш какво му е. Добре. Излекувай го тогава, смехът му беше сух и лишен от хумор. Давам ти 1 месец. 1 месец, за да докажеш, че всички тези професори са идиоти, а ти си скрит гений. Ако успееш, ще ти дам всичко, което поискаш. Ще те покрия с злато. Но ако се провалиш, ако до края на месеца състоянието му не се подобри, ще се погрижа никога повече да не си намериш работа. Дори като метачка на улици. Ще те унищожа. Той очакваше тя да се разплаче, да моли за прошка, да се свие от ужас. Вместо това Елица го погледна право в очите. В тях имаше стоманена решителност, която го разтърси. Приемам, каза тя. В стаята настъпи абсолютно безмълвие. Лекарите гледаха невярващо. Асистентът беше пребледнял. Самият Владолюб за миг остана без думи. Той беше сигурен, че ще я пречупи, но тя беше прияла неговата невъзможна, жестока задача. Залогът беше направен. Животът на сина му срещу бъдещето на една прислужница. За Владолюб това беше просто една цинична игра, родена от мъка и гняв. Той не осъзнаваше, че в този момент беше заложил и собствената си душа. Елица не губи време. Още на следващия ден тя превърна стаята си в импровизирана лаборатория и център за наблюдение. Владолюб, верен на жестоката си дума, и даде пълен достъп до всичко, от което се нуждаеше, убеден, че това само ще направи провала и позрелищен. Той нареди на личния си асистент да изпълнява всяко нейно искане, колкото и абсурдно да звучи. Първото нещо, което Елица поиска, беше достъп до всички медицински досиета на Александър. Дебели папки с анализи, епикризи и скъпи изследвания. Тя прекара 2 нощи без сън, четейки всяка страница, всяка бележка под линия, всяка цифра. През деня тя беше неотлъчно до момчето, но вече не като прислужница, а като изследовател. Носеше малък бележник и записваше всичко, какво яде, кога спи, как се променя цветът на кожата му, честотата на дишането му, дори вида на сълзите му. Тя спря всички лекарства, които му бяха предписани, въпреки ужасените протести на домашната медицинска сестра. Те лекуват симптомите, не причината, обясни тя спокойно. Замъгляват картината, вместо това тя започна да му дава билкови чайове и бульони по стари рецепти, които помнеше от баба си.
След това тя поиска проби от всичко в къщата. Водата от басейна, праха от вентилационната система, тъканите на спалното му бельо, дори храната от кухнята. Изпрати ги в независима лаборатория под чуждо име, плащайки с парите, които Владолюб й беше дал. Владолюб я наблюдаваше от разстояние с презрително любопитство. Гледаше я как взима проби от стените, как говори с градинаря за пестицидите, които използва, как прекарва часове в библиотеката, заобиколена от стари медицински енциклопедии. За него това беше фарс, трагична комедия. Лекарите, които се отбиваха за рутинни прегледи, се подсмихваха зад гърба и вещерство, коментираше професор Атанасов. Оставете я да си играе. Това е просто начинът на един прост човек да се справи с мъката. Но Александър започна да се променя. Едва забележимо отначало. След седмица на диетата на Елица, треперенето в ръцете му намаля. След като тя забрани плуването в басейна и настоя момчето да се къпе само с преварена вода, обривите изчезнаха. Той започна да спи поспокойно, без кошмарите, които го мъчеха от месеци. Една вечер Владолюб влезе в стаята на сина си и го завари да седи в леглото и да реди сложен пъзел. Преди седмици ръцете му трепереха твърде много, за да държат дори чаша. Сега пръстите му се движеха с прецизност, поставяйки малките картонени парчета на местата им. Татко, каза Александър, без да вдига поглед. Виж. Почти го свърших. Владолюб застана като поразен. В продължение на месеци синът му беше апатичен, без енергия, затворен в мъглата на болката. Сега в очите му имаше искра живот. Точно в този момент Елица влезе с поднос, на който имаше чаша топъл чай. Тя се усмихна на момчето. Време е за почивка, Алекс. Владолюб се обърна към нея, объркването му воюваше с вкорененото му презрение. Какво правиш? Какво има в този чай? Лайка, мащерка и малко джинджифил, отвърна тя просто. Успокоява нервите и пречиства кръвта. Това е невъзможно, прошепна Владолюб. Това е просто съвпадение. Временна ремисия. Елица не каза нищо. Тя просто постави чая на нощното шкафче и излезе тихо от стаята, оставяйки Владолюб сам с невъзможното доказателство пред очите му. Кулминацията настъпи в края на третата седмица. Резултатите от лабораторията пристигнаха. Елица прекара цяла нощ, сравнявайки ги с медицинските досиета и собствените си наблюдения. На сутринта тя поиска среща с Владолюб и петимата лекари. Те се събраха отново в същия кабинет, където преди месец беше произнесена смъртната присъда. Този път в атмосферата имаше напрежение, а не снисхождение. Лекарите изглеждаха несигурни, Владолюб мрачен и мълчалив. Елица застана пред огромното махагоново бюро, не като прислужница, а като лектор пред аудитория. Тя не повиши глас, не използва сложни термини. Тя просто изложи фактите. Вие диагностицирахте на Александър синдром на Крофтемайерхов, започна тя, гледайки право в професор Атанасов. Симптомите са сходни: мускулна слабост, тремор, кожни лезии. Но вие пропуснахте ключови детайли. Треморът при Крофтемайерхов е постоянен. При Алекс той е интермитентен и се влошава от специфични храни. Лезиите при синдрома са некротични. При Алекс те са алергични. Тя разтла на бюрото няколко листа хартия. Бяха лабораторните анализи. Това е анализ на водата от басейна ви, господин Кънев. Съдържа високи нива на меден сулфат и хлор. Това е причинявало обривите. Това, каза тя, посочвайки друг лист, е анализ на праха от вентилацията в стаята на Алекс. В него има спори на рядка плесен, STACHY-BOTRYSCHARTAROM. Тя отделя микотоксини, които при продължително вдишване могат да причинят неврологични увреждания, имитиращи дегенеративно заболяване. Тя направи пауза, оставяйки думите и да отекнат в зашеметената тишина. Но това не е всичко. Основният проблем е тук, тя вдигна трети документ. Направих генетичен тест. Александър има рядка генетична мутация, която води до болестта на Уилсън. Това е състояние, при което тялото не може да преработва метта. Тя се натрупва в органите, в черния дроб, в мозъка и бавно ги трови. Неврологът скочи на крака. Но ние тествахме за болестта на Уилсън.
Нивата на мед в кръвта му бяха нормални. Защото сте гледали само кръвния серум, отвърна Елица. При тази специфична мутация, нивата в серума могат да бъдат подвеждащо нормални, докато тъканите са наситени. Медта от водата в басейна, която той е поглъщал, медта от някои храни, които сте му давали, дори от старите медни тръби в тази къща, всичко това бавно го е убивало. Това не е неизлечима присъда. Това е хронично отравяне, усложнено от алергични и токсични фактори от околната среда. Тя млъкна. В стаята можеше да се чуе как пада карфица. Петимата лекари стояха като вкаменени, лицата им преминаваха от недоверие към шок, а накрая към абсолютно унижение. Една прислужница, въоръжена само с бележник, наблюдателност и здрав разум, току-що беше унищожила тяхната колективна експертиза. Тя не беше използвала вещерство, а чиста, неподправена логика и дедукция, която те, в своята арогантност, бяха пренебрегнали. Владолюб гледаше документите, после Елица, после сина си на снимката. Светът му се преобърна. Стените на неговата крепост от пари и власт се срутиха, разкривайки една проста, опустошителна истина: той беше сляп. Сляп за страданието на сина си, сляп за очевидните улики около него и най-вече сляп за гения, който тихо бършеше праха в собствения му дом. Смехът замръзна в гърлото му, заменен от буца срам. Думите му, изречени преди месец, го удариха като шамар: излекувай го тогава, и тя го беше направила. След разкритието последваха дни на трескава дейност. Новите тестове, назначени от напълно смирените лекари, потвърдиха всяка дума на Елица. Диагнозата беше променена. Започна лечение, хелаторна терапия за извеждане на медта от организма, строга диета, пълна промяна на средата. Басейнът беше пресушен, вентилационната система изтръгната, а старите тръби подменени. Александър започна да се възстановява с почти чудодейна скорост. Сякаш отровата, която беше просмукана в тялото му в продължение на години, най-накрая беше освободена. Цветът се върна на лицето му, енергията в тялото му, смехът в гласа му. Владолюб беше друг човек. Арогантността му се беше изпарила, заменена от тихо, дълбоко чувство на вина и благодарност. Той прекарваше часове с Елица, но вече не като господар с прислуга. Той я разпитваше, искаше да знае всичко. Откъде знаеше, попита я той една вечер, докато седяха в огромната библиотека. Елица гледаше през прозореца към градината. Когато бях млада, мечтаех да стана лекар, каза тя тихо. Приеха ме в медицинския университет с пълно отличие. Учих 2 години. Бях най-добрата в курса си. Тя замълча за момент, спомените пробягваха по лицето й, тогава баща ми се разболя тежко. Майка ми беше починала, а аз бях единствено дете. Трябваше да напусна университета, за да се грижа за него и да работя, за да плащам за лечението му. Работех на 3 места. Той почина след няколко години. Аз останах с дългове и без диплома. Беше твърде късно да се върна. Животът просто се случи. Тя свира мене, без следа от самосъжаление. Но никога не спрях да чета. Никога не загубих интереса си. Когато започнах работа тук и видях Алекс, видях същите симптоми, които лекарите не можеха да обяснят при баща ми. Започнах да наблюдавам, да свързвам нещата. За мен това не беше просто работа. Той ми напомняше за всичко, което бях изгубила. Владолюб слушаше, поразен от нейната история. История за смачкан потенциал, за жертва и за тих, несломим дух. Той беше живял под един покрив с тази изключителна жена в продължение на години и никога не я беше видял. За него тя беше просто сянка. Срамът го изгори. На следващия ден той предприе първата стъпка към своето изкупление. Намери сина си Александър в стаята му, който играеше на видеоигра. Момчето вече беше почти напълно здраво, но старата му арогантност, наследена от баща му, все още проблясваше. Той извика на Елица да му донесе сок, без дори да я погледне. Владолюб изключи телевизора. Алекс, ела с мен. Той го заведе в кухнята, където Елица миеше чинии. От днес нататък, в продължение на 1 месец, ти ще помагаш на госпожа Петрова с нейните задължения, заяви той твърдо.
Ще миеш чинии, ще чистиш стаята си и ще се научиш да казваш «моля» и «благодаря». Тази жена спаси живота ти. Най-малкото, което дължиш, е уважение. Александър го зяпна невярващо, готов да протестира, но видя нещо ново в очите на баща си и стоманена решителност, която не беше насочена към подчинени, а към самия него. Момчето сведе поглед и кимна. Това беше малък, символичен акт, но за Владолюб той беше началото на разрушаването на един цял живот, изграден върху погрешни ценности. Няколко дни по-късно той повика Елица в кабинета си. На огромното бюро бяха разпръснати документи. Елице, започна той, гласът му беше необичайно мек. Преди месец ти дадох едно жестоко и несправедливо обещание. Казах, че ако успееш, ще ти дам всичко, което поискаш. Той й подаде една папка. Това е пълна стипендия за медицинския университет. Покрива всички такси, разходи за живот, учебници. Говорих с ректора. Ще те приемат отново, като ще ти признаят първите 2 години. Можеш да започнеш веднага. Елица гледаше документите, очите й се напълниха със сълзи. Мечтата, която беше погребала преди десетилетия, изведнъж беше възкресена. Но това не е всичко, продължи Владолюб. Той й подаде втора папка. Това са учредителните документи на фондация Елица Петрова. Аз ще я финансирам с първоначален капитал от 10 милиона. Нейната цел ще бъде да помага на пациенти с редки и трудно диагностицируеми заболявания. Да дава втори шанс на хора, от които традиционната медицина се е отказала. Ти ще бъдеш неин директор. Ще имаш екип, лаборатория, ресурси, всичко, от което се нуждаеш, за да правиш това, което направи за сина ми, но в световен мащаб. Той се изправи и се приближи до нея. За първи път той я гледаше не от високо, а като равен. Ти ми отвори очите, Елице. Показа ми, че истинската стойност не е в банковите сметки или в титлите пред името. Тя е в ума, в сърцето, в смелостта да видиш това, което другите не виждат. Ти спаси не само сина ми. Мисля, че спаси и мен. Година по-късно картината беше неузнаваема. Елица, вече студентка в 4-ти курс по медицина, съчетаваше ученето с управлението на фондацията, която вече беше помогнала на десетки семейства. Тя се движеше с увереността на човек, който най-накрая е намерил своето място. Владолюб беше нейн ментор и партньор. Той беше продал част от бизнеса си, за да се посвети на фондацията, намирайки повече смисъл в спасяването на един живот, отколкото в сключването на поредната милиардна сделка. Александър беше здраво, енергично момче, което прекарваше летата като доброволец в детска болница. Урокът по смирение беше научен. Тримата често вечеряха заедно, една необичайна, но силна връзка, изкувана в огъня на отчаянието и изкуплението. 5 години по-късно. Голяма, пишна зала, пълна с най-големите имена в световната медицина. На сцената, под светлината на прожекторите, стоеше доктор Елица Петрова. Тя току-що беше прияла престижна международна награда за иновативен подход в диагностиката. Беше облечена в елегантна рокля, но в очите й все още гореше същата тиха, непоколебима сила. Тя се приближи до микрофона. Благодаря ви, започна тя, гласът й отекна в залата. Мнозина от вас познават работата на моята фондация, но малцина знаят как започна всичко. Тя разказа историята си. Без горчивина, без обвинение. Разказа за един арогантен, съсипан от мъка баща, за едно болно момче и за една прислужница, която се осмели да проговори. Разказа за едно невъзможно предизвикателство, което промени 3 живота завинаги. Тази вечер искам да благодаря на човека, който ми даде този шанс, продължи тя. Човек, който беше достатъчно смел, за да признае грешката си и да превърне срама си в сила за добро. Погледът й намери Владолюб Канев, който седеше на първия ред. Той не беше облечен в скъпия си костюм на милиардер, а в обикновен, скромен костюм. По бузите му се стичаха сълзи, но на лицето му имаше усмивка, изпълнена с гордост и мир. До него седеше порасналият Александър, който ръкопляскаше най-силно от всички. Тази награда не е само моя, завърши Елица. Тя принадлежи на всеки, който някога се е чувствал невидим. На всеки, чийто глас е бил заглушен.
Тя е доказателство, че талантът, знанието и стойността могат да бъдат намерени на най-неочакваните места. Понякога всичко, което е нужно, е някой да спре и да погледне. Наистина да погледне. Залата избухна в аплодисменти. Елица, Владолюб и Александър се погледнаха през множеството. В този момент те не бяха бивш работодател, бивша прислужница и болно дете. Те бяха семейство. Символ на надеждата, изкуплението и простата, но дълбока истина, че най-големите чудеса се случват, когато отворим сърцата си за невъзможното.